Европейския съюз започна официални преговори за членство с Молдова и Украина десетилетия след като Русия превзе полуостров Крим и повече от две години след като нахува в Украина. На преговорите за присъединяване на Украина беше даден ход на Междуправителствена конференция в Люксембург. Часове по-късно Молдова също започна преговори за членство. Въпреки, че тези събития са важен краягален камък в европейската интеграция на двете страни, преговорите може да отнемат години. Няма съмнение, че Молдова е неразделна част от Европа с поделени история, наследство и култура. Ползите от близките ни отношения са ясни. Европейският съюз е най-големият търговски партньор на Молдова, предлагащ значителни възможности за бизнес и чуждестранни инвестиции. Междуправителствените конференции дадоха старт на процеса на привеждане в съответствие на законите и стандартите на двете страни с тези на 27-членния блок, който е загрижен за корупцията и в двете. Същинските преговори обаче може да започнат след години. Украина и Молдова кандидатстваха за присъединяване към Евросъюза в седмиците след пълномащабното нахлуване на Русия в Украина през февруари 2022 година. До юни същата година лидерите на Евросъюза одобриха рамката, но от тогава събитията се развиват с бавни темпове за Киев. Днешният ден бележи важна стъпка в нашия път към Европейския съюз. След като прилежно изпълни всички препоръки, Молдова започна официално преговори за присъединяване с Европейския съюз. Искам да изразя сърдечната си благодарност и на двата екипа в Бруксил и в Кишинев за огромните усилия и упорития труд, за да направят днешното събитие възможно. След войната в Украина съседна Молдова бе изправена пред няколко кризи, които породиха опасения, че може да бъде следващата цел на Русия. За това за Кишинев бе важно да получи ясна европейска перспектива. Страните кандидатки трябва да преведат своите закони в съответствие с европейските в 35 области на политиката, известни като преговорни глави, вариращи от свободното движение на стоки, през Риболова, данъчното облагане, енергетиката, околната среда, до сигурността и съдебните права. За отваряне или затваряне на глави се изисква пълното единодушие на всички 27 страни членки на Европейския съюз.